Сега ще го документирам. Сега се разширява наистина много, нали? Аз не съм го видел за една разстояние. Това ще си сипва мотора, по-раста, както... Това се е мотора, мотора е много първо суп, нали? Там нататък започва само да се покаже. Наверето, трябва ли да се сипва още повече прямо това да се разгледа? Не, че не е така, който после остава. Добре, ето чакам, да дали маркер да дадеш на къде е. Стигаме, дали ще го видим? Аз ще пойда опашката на подия и на рано да се подходи. Ето така ще го прави, аз сега така и да набърда. Сега искаш да те снимам, сега, разбрах. Айде, ще държа, айде.